Силна гръмотевична буря удари части на Испания и доведе до преливане на реки. За по-малко от час са се излели над 50 литра на квадратен метър. Опасно време в Испания. Сериозни проблеми и огромни щети причиниха проливните дъждове и силната градушка, които удариха град Сарагоса. Бурята наводни пътища, преляха реки, отнесе автомобили и наруши железопътния транспорт до Барселона. Най-трудните моменти преживяха около 10 шофьори, които трябваше да излязат от колите си и да се качат на покривите им, за да се спасят, а други се скриха под дърветата, за да избегнат прииждащите води и силната градушка. Това е моята кола. Бях от другата страна на пътя, почти на кръговото кръстовище и водата ме отнесе назад. Пренесе ме от другата страна. Метеоролозите съобщиха, че ситуацията е била тежка. За по-малко от час са паднали 54 литра дъжд на квадратен метър. За кратко време Ебро, която минава през град Сарагоса и е най-голямата в североизточната част на Иберийския полуостров, преля. Дъждът и градушката нанесоха големи щети и на селскостопанската продукция, като унищожиха предимно прочутите и лузя в селищата на провинцията.